В БГ Футболни проби вярваме, че всеки футболист е уникален. Затова създадохме индивидуални тренировки, които са персонализирани, структурирани и целенасочени, за да извлекат максимума от твоите умения и да те подготвят за реалния успех на футболни проби. Това не са стандартни тренировки, а целенасочена подготовка един на един, в която всяка сесия е съобразена с твоите силни страни, слабости и цели. Какво ще постигнеш с индивидуалните тренировки? По време на тренировките при нас ще работиш върху контрола на топката и първото докосване, за да доминираш на терена. Техниката на пас и удар, дрибъл, така че всеки един момент да играеш с увереност. Тактика и игрово мислене, за да вземаш правилни решения от напрежения. Физическа подготовка и издръжливост, съобразена с възрастта и нивото ти. Ментална подготовка и увереност, за да се представиш отлично във всеки матч и проби. Хранителни насоки и възстановяване, за да растеш здрав, силен, докато тренираш. Всеки елемент е планиран така, че те подготви не просто за тренировки, а за истинска игра на ниво професионални футболни проби. Нашият уникален процес е с комплексен подход. Правим индивидуална оценка, анализираме нивото на играчите, позицията, физическата и техническите умения, за да създадем персонализиран план. Всяка тренировка е съобразена с нуждите на футболистите и целите му. Практическа работа един на един. Всяка сесия е насочена към подобряване на конкретни умения, които ще те отличат при проби или селекция на футболисти. В подготовката за футболните проби тренираме игрови ситуации, вземане на решения под напрежение и как да се покажеш пред треньори и скаути. Родителите и играчите получават ясна информация за напредъка и какво предстои. Този процес е уникален в България. Ние не работим с масови програми. Цялото внимание е върху теб. Индивидуалните тренировки са подходящи за деца и младежи от 8 до 24 години. Играчи, които искат да се подготвят за футболни проби. Футболисти, които искат да персонализират развитието си извън масовите тренировки. Тези, които искат да се отличат и да бъдат забелязани от скаути или треньори. Защо да избереш индивидуалните тренировки при нас? Резултати, а не обещания. Всяка тренировка има конкретна цел. Персонално внимание. Всяко едно упражнение е съобразено с твоят потенциал. Пълна прозрачност и доверие. Ние сме честни, открити и фокусирани върху развитието на всеки играч. Запиши се сега и започни индивидуалната си подготовка при нас.